Аз много пуша тръва. Много съм пушен. Дроп. Много съм дроп. Ко правиш, бе? Добре е ти. Нищо, сигара пуша. Що? Защото така. Днеска почивка. Майнак. Ко правиш, бе? Нищо. Ко правиш, бе, младеж? Сядам. Що си такъв луд? Така съм. Автобуса, автогарата, къде отива? На спирката. Повтаряй, автобуса. На спирката. Автобуса, кажи. Автобуса, спирката. Автогарата. Автогарата. Повтаряй сега, казвай. Автобуса. Автобуса. Автогарата. Автогарата. Къде? На спирката. Не, повтори го, бе. Къде? На спирката. Кажи къде, бе. На спирката. Просто кажи, повтори думата, къде кажи. На спирката. Не дей казва на спирката, къде кажи, бе. Долу. Кажи спирката, къде? Долу. Къде? Долу. Кажи къде, бе, къде кажи. Чак надолу. Къде само кажи, бе, без да кажеш къде, бе. Кажи къде, бе. Долу. Къде? Долу. Къде? Повтори къде? Долу. Повтори къде, бе. Долу. Автобуса, автогарата, къде отива? Цялото повтори. Спирката. Автобуса, автогарата, къде отива? Спирката. Абе, повтори го, бе. Спирката. Ама ти знаеш ли какво е да повтаряш? Кажи мрежа, бе. Мрежа. Кажи къде. Кажи къде. На спирката. Къде само кажи, бе. На спирката. Ти май не си добре. Къде си, бе, китаец? Не знам. И аз не знам. Кажи къде си, бе, Повтори, китаец. къде си, бе, китаец? Долу. И аз не знам. Какво правиш, бе, младеж? Само ще съм ходар. Цареградско шосе. Да. Как? Само ще съм ходар. Обичаш ли царевица? Да. Обичам сали с все. Ко да кажа? Кажи прахосмокачка. Пръскувачка. Презерватив. Пръсъфит. Царевица. Сарвиса. Цареградско шосе. Сарвиса. Цаца. Саса. Много обичам. По-млечна царевица. Попло обичам сарвиса. Толкова млечна царевица. По-мъчен сарвиса. Къде си, бе, китаец? Кажи автобуса къде отива. Автобуса долу това. Какъв ти е процесора? Лада. Ти ко правиш, бе? Добре е ти. What is this? Знаеш какво слушай сега? Като ти кажа what's your name, ще кажеш I'm Bob Marley. Bob Marley. What's your name? Осливием. What's your name? What's your name? Росивле. А ти тъп ли си или на тъп се правиш, бе? Аз не мога да го... Сега кажи Боб Марли. Добре, сега, като ти кажа това нещо, дето не го разбираш, кажи I'm Bob Marley. Боб... What's your name? Аз не мога да го кажа. Просто кажи Боб Марли, като те питам. Чакай сега. What's your name? Аз не мога да го кажа. Боб Марли кажи, бе. Боб Марли. Чакай малко сега, бе. Като ти кажа тая думичка, ти ще кажеш Боб Марли. What's your name? Боб Марли. Вие какво правите, бе? Аз мъжнашъв циганин. Ко? Мъжнашъв циганин. Маняшки циганин кажи, бе. Мъжнашъв циганин. Маняшки циганин. Маняшки циганин. Мъжнашъв циганин. Булбол. Автомобил. Автобус. Пежо. Автобуса. Телевизор. Тръстика. Царевица. Масичка. Братвичка. Стефан. Ко правиш, Стефане? Стефане? Камион. Трик. Цистерна. Я пак тир. Тир. Само казва. Кажи боксова круша. Боша курса. Каква ти е видеокартата? Видео. Колко ти е хард диска? 20. Стига ли ти за порно? Да. Не е ли много малък? Не.
Не, вземи си поне 80. 70. Еми, да, вземи си, купи си 80 хард диск. 80. Хард диск, кажи. Картис. Кажи, хард диска ми е 20 гигабайта. Колко? Кажи, хард диска ми е 20 гигабайта. Казвай си в глада. Кажи акумулатор. Алкубатор. Стартер, Стартер. динамо, Драмано. алтернатор, Алтронатор. съединител, Синтетер. скоростна кутия, Сетър кутия. двигател. Двигател. Как? Двигател. Двигател, Двигател. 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 Дискова спирачка. Дуса спрачка. Лята джанта. Лата чанта. Обичам гол стройка.